Тони, Господине, блондинка, болните сте. къде си, бе? Аз ти вика, бе, ма болни хора тука. Къде е скапания кабинет по гастроскопия? Ей, панерас, тука съм, бе! Ей, капут, надясно по коридора! Не съм там, бе, шматка! Колко време ще те Ти чакам? кървиш ли ми се, Русоковския? Ще те разкърта! А искаш ли аз да те разгъна, защото закъсня? Защо настояваше да дойде тука? Какво искаш, педал? Какво е това? Облякал си се като санитар. Спри се Ти ще малко! мъкнеш ли или да си вкарам единия крак в газа ти? Защо ме повика за гастроскопия, лайньо? Защото се налага. На 30 години си изхвърляш картицата, където те свари. Аз Моля ви ли? се, Ти си ядеш намирате се лайната. болница, си яде не е хубаво лайната, ще така, гръбна, бе. съобразявайте се. Кой търсите тука? Ай, на теб ли ще казвам кой търся? Абе, отрепка, кога си ме виждал да си ям лайната, бе, да ти Винаги, еба майката? когато си се насирал. Отвориш ли го, ще те строша? Необходимо ли е да присъствам тук, след като не аз, а ти се насираш? Не, аз съм този, който носи по 4 чифта боксерки, за да не му избиват петна от газа. Обувам ги наведнъж, защото ще вземеш да ги откраднеш. Толкова си жалък. Отивай да се изследваш за коремен тиф. Рус глистосер. Назад, гнусен развъдник на мухи. Щом аз ги развъждам, що жужжат около твоя Кой е гъс? длъжен да ви слуша? Вие двамата ще се спрете ли, бе? Чуват ли са в детското Не ме гледай отделение? така смело. Аз съм генерален секретар. Съжалявам. Ако мога, ще ви помогна с нещо. Чакай да ти кажа нещо. Тони си яде лайната. Тук имате ли психиатър? Не дай да лъжа жената. Този не е никакъв генерален секретар, а един лайнар. Знаете ли, аз съм по друга специалност. Нас това не ни интересува. Не мога да ви помогна, господине. Не съм компетентна. А психиатър? За заболяване с такава патология ще трябва да платите поне 600 лева за диагностицирането. 600 ли каза?